Мислех, че ще стана популярна с нещо друго, например, че пея добре, че пея с чувство, че пея с емоцията и че музиката е живота ми и че в това трябва да се влагам, но явно ще трябва да се вложа в това да стане публично достояние, че хората с увреждания или заболявания, което е по-правилно, не са оценени адекватно по всякакви критерии и днес ще си говорим за паркирането. Паркирането в София, в един огромен град. Днес с моят брат, моята майка и моето малко куче отидохме на грумър. Нашата грумърка Вера, специални поздрави, е на Горголят. Това е до НДК. Караме си, паркираме си и аз слизам от колата. Оставям картата за паркиране отпред, да се вижда. Сините зони за места за паркиране бяха заети. Подчертавам дебело. Заети. Затова оставихме картата. Слизам от колата. Аз и брат ми отиваме под ръчичка, защото ми е по-лесно да вървя под ръчичка, защото не виждам добре. Ама не е свършил света, нали? Да си хапнем. Майка ми отива на грумър с кучето. При което получава СМС брат ми след 20 минути, докато ние си хапваме сладко-сладко на София Спринг Фест, че имаме скола. Окей, отиваме и се обаждаме на въпросния телефон. Вие всички го знаете, които сте имали скоба, предполагам. Вдига ни една прекрасна дама, която аз не й чух името, защото не разговарях с нея, и казва: здравейте, и там обичайните неща, разговора се записва, ако някой иска да се порови и да намери записа, нека го намери. И брат ми задава следния въпрос: здравейте, защо имаме скоба при положение, че инвалида е с мен в колата? Подчертавам тук една скоба, слагаме една скоба. Когато инвалидът е в колата, вие можете да слагате тази карта. Това е европейски закон. И го има навсякъде. Трябва инвалидът да бъде в колата. Подчертавам дебело, защото имам приятели, които си паркират на инвалидни места, ама инвалида не е в колата. Така че, моля ви, има хора, които не могат да стъпват на краката си и ходят с бастунчета. Като си лягате, се сещайте за тях и престанете да паркирате на инвалидни места с картата на стринка си, баба си, баща си, аверката си и така нататък. Спрете! Спрете! При което... Затваряме скобата, нали? При което брат ми пита следния въпрос. Извинете, ама защо имаме скоба? Ами защо имаме скоба? Защото вие не сте паркирали на инвалидно място. Край. Трагедия. И брат ми пита следния въпрос. А добре, ако инвалидът не може да стигне и трябва да върви 10 км или 15 улици, за да стигне до точката на неговото местоположение, което трябва да отиде, какво прави? И тя повтаря едно и също като папагал. Брат ми пак задава същия въпрос и най-накрая дамата затвори, преди ние да си кажем номера, за да ни махнат скобата. Естествено, както можете да предположите, звънахме още един път. Обадихме се още един път, дигнем ни друга дама, защото брат ми я попита: извинете, вие ли ми затворите преди малко? Тя отрече. Аз, тъй като съм доста добра на това да запомням гласове, наистина беше друга жена, дойдоха. Аз платих за скобата и ще поставя снимки тук някъде. Ще поставя снимки на бележката, на това, че съм платила. Аз я платих. Платих 15 евро или 30 лева за скоба. И моят въпрос към Столична община, към там тези, дето ще гласуваме за тях уж, е следния. Защо във всички европейски държави и други градове в София, когато имаш инвалиден стикер, ако всички места са заети, ти имаш абсолютното право да си го сложиш и да паркираш за период от време 2 часа или 4 часа на дадено място без да заплащаш. Въпрос номер 1. Защо? Защо в София не е така? Защо? Защо инвалидът трябва да си плаща, когато е в колата? И защо не се проверява по-обстойно, по някакъв начин, дали въпросната кола, на която е сложен този инвалиден стикер, е необходимо да има този стикер? Защо стринка Весика може да си сложи инвалидния стикер на Габи, съседката си, която няма нищо общо и не е в колата? А аз, която се возя в колата на моят брат, моя кръв, и съм с него, трябва да плащам. На мен не ми е за парите. Аз пари изкарвам. Идеята е друга. Че не всеки изкарва тези пари, защото айде да не започвам, че хората с заболявания не могат да си намерят работа, защото видиш ли, ти си малумен, с извинение, щом си сляп или не виждаш добре. Ама да не започвам, нали? Да не започвам с това.
Нека да си говорим за паркирането. Моят въпрос към господин Васил Терзиев е следния. Защо? Може ли да ми кажете? Моля ви, пишете ми в коментари, пишете ми налично, обадете ми се по телефона, сигурно може да ми го намерите. Елате до нас, да си поговорим. Защо? Защо за неща, които пряко засягат хората с увреждания, нямат хора с увреждания, които да застанат и да говорят и да кажат какво им трябва и какво не им трябва? Защо трябва да използваме думата хора с увреждания, само да питам, а не хора с физически заболявания? Само това. В смисъл, това са ми едни такива въпросчета, дето ми се въртят в главата преди да си легна, когато съм в Италия, когато съм в Германия. Знаете ли, че има европейски карти за хора с физически заболявания? За намаления. Ние в България според вас имаме ли тази европейска карта? Не. Те обясняват ли, че е пилотна програма, а тя всъщност не е пилотна програма, защото пътувах миналата година до Италия, до Германия и за тях това не е пилотна програма? Изобщо даже? И имат карти? Отговорете си на въпрос. Иначе аз съм звъняла до Външно министерство и съм питала. Не дейте да си мислите, че не съм. Та въпросът ми е защо, примерно, брат ми има по-големи права от мен. Той реално има по-големи права. Той може да отиде и да си плати. И да си паркира къде си иска. А аз, що пък да не може да си паркирам пред грумърката? Защо? Защо някой друг ще може да си паркира? Защо един човек, който не може да ходи, а иска да си заведе кученцето на грумър? Какво прави? Имам приятелки, които не могат да ходят добре. Защо трябва да се натоварват и да вървят супер много време, да пресичат, да се притесняват? Защо трябва да го правят това? И тук някой ще ми каже, хванете си градския транспорт. Ами щяхме да си фанеме градския транспорт. Ако градския транспорт имаше хора с колички да се качат на него, може би тогава щяхме да си го хванем. Аз мога да си го хващам всеки ден. Ма има хора, които не могат да си го хващат, господин Терзиев. Аз съм крайно разочарована и ядосана и бясна. И ще пусна жалба. Докато записвам това видео, жалбата не е пусната, но когато е качено това видео, жалбата ще бъде пусната. И моля всички популярни лица, инфлуенсъри, певци, спортисти, каквито и да е, споделите го, ако достигне до вас. Качвайте го на стори, шервайте го, каквото искате, правете с това видео, само да достигне до по-голяма аудитория. Наистина вярвах, че ще стана популярна с това, че дадох живота си за музиката, но явно покрай това, че съм дала живота си за музиката, трябва да дам гласност и на някои неща. Не всички хора с заболявания си седят в къщи, мили хора. Не всички хора с заболявания имат някакви ментални проблеми. Моля ви, ние работим, учим, имаме живот, целуваме се, имаме гаджета. Ние сме нормални хора. Гримираме се, ходим на процедури за лице, ходим на вежди, ходим на микроблейдинг. Моля ви, поръснете, огледайте се навънка какво е. Говоря за чужбина. Как може такъв европейски закон, който е европейски, тази карта е европейска карта. Във всички държави в Европа важи този закон. Просто часовете са различни. Тоест в някои държави паркирате за 2 часа, само може. След това трябва да се преместите, ако не сте на инвалидно място. В други държави за 4. Само в една България. Ама иначе картата е европейска. И тази наредба, която Столична община е сложила, тя се сблъсква с наредба и закон в Европейския съюз. Европейски закон. Чакай сега, ние в Европа ли сме или сме в някъде другаде? Защото, доколкото си спомням, преди доста години сме влязли в Европейския съюз, нали? Аз бях малка, ама ви помня нещата. Що трябва да се излиза на протести? И преди да ходите да гласувате за дадени политически партии, се замислете за този пост. Защо? Защо трябва да хващам самолета и да се кефя на терминал 2? Да ми е най-любимото място. Защо имам повече права в държави, в които не съм родена? Защо? Това са едни въпроси, които всеки ден си ги задавам. Защо трябва да се подценяват хората с някакви вид заболявания? И на законно, да говоря, и на държавно ниво, и на нормално, в смисъл е така ежедневие. Разминавате се всеки ден с хора, които имат физически заболявания или някакви вътрешни и имат тези карти. И моля ви отново, престанете да паркирате с картата на баща си на инвалидни места. Престанете! Щом инвалида не е в колата, престанете. Това го правят, пак подчертавам, мои познати. И наистина, как си лягате вечер, не знам, при положение, че ме познавате и мен. Познавате и други хора с заболявания. Как си лягате? Пак казвам, аз мога да си платя, аз мога да стигна, мога да вървя, аз мога да се справя.
Но тук не говорим за мене. Говорим за правата. Така че, господин Терзиев, Столична община, уважаеми политици, госпожа президент, това е. Това е.